Берое се наложи на Цигал с 94 на 86 в среща от Балканската лига. Двубоят се игра в Прищина, като това е втора победа за зеленобелите над шампиона от миналогодишното издание Цигал. Първите 10 минути на срещата играчите на Берое отстъпиха минимално с 20 на 23. След това обаче старозагорският тим дигна оборотите и се наложи с 28 на 13, а на полувремето имаше аванс от 12 точки, 48 на 36. След почивката ролите се размениха. Домакините изиграха силна трета четвърт и успяха да стопят аванса на Берое и да изравнят при 63 на 63. Берое обаче удържа крехък аванс от две точки преди финалните 10 минути. Четвъртата част бе изключително напрегната, като 30 секунди преди финалната сирена резултата бе равен 81 на 81. Допълнителните 5 минути обаче играчите на Берое поведоха още в самото начало и осигуриха участие в следващата фаза на турнира. Следващата среща на Берое от Балканската лига е у дома. На 17 януари тимът приема Теодотивът.